Това са късните новини на Посвети у нас. Добър вечер. Отбелязваме 135 години от Съединението на България. На този ден, през 1885 година, Княжество България и Източна Румелия се обединяват въпреки решенията на Берлинския конгрес. И така показват на цяла Европа, че не може да има граница между българи и българи. С военни ритуали и възстановки празникът беше отбелязан в цялата страна. А кулминацията традиционно беше в Пловдив тази вечер с участието на Пловдивския гарнизон. В церемонията на тържествената заря проверка участваха президентът Румен Радев, вице-президент Илияна Йотова, председателя на Народното събрание Цвета Караянчева, началника на отбраната адмирала Милев Тимов. Военният ритуал се проведе при засилени мерки за сигурност и със специален пропускателен режим. В речите си домакинът, кмета на града Здравко Димитров, отбеляза, че Пловдив има водеща роля в реализацията на идеята за обединение на Източна Румелия и Княжество България. А държавният глава Румен Радев, че лъжите, хитруванията и репресиите не могат да спрат един събуден народ. Доскоро заедно с вас почитахме славното минало на нашите герои. Победите на нашата страна от историята. Но историята неумолимо се движи напред. Днес будна България приоткрива силата на девиза «Съединението прави силата». Единението около ценности, братството на почтенните хора, които се борят за вечните залози на живота. Свободата, справедливостта, равенството пред закона. За чистата и свята република на Апостола, в която управниците не се крият, а гледат гражданите очи в очи с чиста съвест и доверие, защото заедно ратуват за доброто на България. От съединението, от цялата ни възрожденска история, знаем, че лъжите, хитруването, репресиите и политиканските интриги не могат да спрат един събуден народ, поел към своето осъзнато бъдеще. Наричат съединението Пловдивската революция, безкръвната революция, а обяснението е в думите на народния поет Иван Вазов. Съединението беше извършено най-напред в умовете и сърцата на всички българи. През следващите десетилетия съединението на България се превръща в траен исторически знак в условията на несигурни кризисни времена. По повод празника премиерът Бойко Борисов написа обращение, в което се казва, че съединението е забележителен успех, който доказва, че обединен народ може да постигне велико дело съвсем сам, без чужда помощ. Премиерът отбелязва, че в ситуация на световна пандемия и икономическа криза да се внушава, че у нас няма държава, да се руши доверието в институциите и да се разделят българските граждани, е национална мерзост. Призовава за разбирателство, а не реваншизъм, за рестартиране на демокрацията и да се мисли не само за днешния, но и за утрешния ден. В обращението си Борисов пише също, че вярва в мъдростта на българския народ. Председателят на парламента Цвета Караянчева използва профила си във Фейсбук, за да поздрави българите за Деня на Съединението. В социалната мрежа тя написа, че България е успявала винаги, когато е била единна и че ценният урок на Съединението ни учи как националните цели могат да са над всичко и да ги подкрепят всички, без оглед на партийните пристрастия, политически сметки и лични изгоди. На фона на честванията, национален поход за съединение в Пловдив в 60-я ден на протестите, в който се включиха пловдивчани и гости на града. Доброволци поднесоха 50-метрово знаме към паметника на съединението. Множеството премина през два от централните пловдивски булеварди, като ги блокира за известно време. Походът стигна до площад Съединение и до контролно-пропускателните пунктове, охранявани от жандармерията. По време на церемонията беше освиркана речта на кмета на Пловдив Здравко Димитров. При поднасянето на венци от името на министър-председателя Бойко Борисов, министрите от кабинета и партийните структури на ГЕРБ също
имаше скандирания, оставка и освирквания. Когато протестиращите се смесиха с останалите граждани, на моменти възникваха конфликти, но до остро напрежение не се стигна. Протестите продължават. Два месеца след началото им, днес недоволните от правителството отново се събраха в триъгълника на властта. Протестът премина мирно и спокойно. Тази вечер казаха, че са се събрали да отпразнуват заедно Съединението на България и да покажат, че са единни в исканията си за оставка на правителството и на главния прокурор. Протестиращите, както и друг път, блокираха булевард Цар Освободител между сградите на бившия партиен дом и фонтана пред президентството. Разпънаха 30 метров трибагреник, на който е изписано оставка. Малко по-късно се отправиха на шествие към Орлов мост, където спряха движението, но без барикада. В отговор на протестите от последните два месеца в София се проведе и шествие не на омразата, една България, единен български народ. Участниците в него поискаха оставката на президента Румен Радев и го нарекоха разединителя Радев. Започнаха да събират и подписка под сигнал до прокуратурата за разследване на държавния глава, отровното трио, организаторите и лидерите на антиправителствения протест за измяна, опетняване на знамето и герба и опит за преврат. Шествието мина по булевард Витоша с възгласи в подкрепа на действията на полицията и стигна до съдебната палата, където подкрепи действията на главния прокурор Иван Гешев. Другото важно днес – автобус с 40 военни моряци изгоря на пътя Силистра-Варна днес след обед, но няма пострадали. Матросите се прибирали към Варна след участие в тържествата по случай Тутраканската епопея на мемориала край село Шуменци. На разклона за селата Кайнарджа и Средище автобусът им запушил. Шофьорът спрял веднага и свалил матросите. Екип на местната пожарна угасил пожара, но щетите са сериозни. Матросите продължили пътя си с друг военен автобус. Ето какво разказва шофьорът. Движение изпреварима една кола. Даде ми мигач да спра. Спрях. В момента, в който спрях, отзади леко пушеше, отворих капака. Зад динамото на кабелите се виждаше леко датлей. Взимахме пожарогасителите. Един, два. Тук спряха колеги. Още един. Обаче то продължи и докато дойде пожарната изгорят. Преглед има до декември месец. Всичко е минало. Гумите му, всичко е наред. Мъж и жена от Бургас бяха задържани с кокаин за 5 милиона лева на граничния пункт Малко Търново при опит да преминат към Турция. Наркотикът 17 пакета е открит в тайник в багажника на автомобила им. Общото количество наркотик е малко над 18 кг. Мъжът и жената ще бъдат обвинени в опит за контрабанда към Турция. Престъпление, което се наказва с 15 до 20 години затвор и глоба в размер между 200 и 300 хиляди лева. 100 000 души в Беларус поискаха оставка на президента Лукашенко и нови избори. Имаше арести и побой над демонстранти. Това е четвъртият пореден неделен протест в столицата Минск. Демонстрантите наричат акцията си Марша на единството. Редица площади бяха отцепени с бодлива тел и кордони от полицейски 5 части ОМОН. Пред резиденцията на президента имаше десетки БТР-и. На момента полицията използва сълзотворен спрей. Агенция Интерфакс съобщава за побой над демонстранти, някои от които са потърсили медицинска помощ. Ройтерс показва кадри с цивилни мъже, въоръжени с палки, които действат редом с полицаи и пребиват демонстранти. По данни на правозащитници са задържани поне 180 души. Протести имаше и в десетки други градове на Беларус. И още една новина от последните минути. Тя е от полето на спорта. Световният номер едно в тениса Новак Джокович. Току-що е дисквалифициран от турнира US Open, защото ударил с топка съдийка по време на матча. Още за тази новина може да намерите на сайта ни. И още нещо преди да се разделим. От полунощ ще бъде възстановено преминаването на тежкотоварни автомобили през пункта на Елин Денек Сухи, но само за товарни автомобили, не и за туристи. А утре ще бъде пуснато и част от движението на околовръстното на София между кварталите Младост и Горубляне. Ремонта на околовръстното там ще осигури връзка между магистралите Струма и Тракия. Още и по двете теми, както и по темата, свързана с Новак Джокович, може да намерите на сайта ни. Спокойна нощ!